Ama rubaları da yukarı. Emilço. Rubaları da ver. Майстори и калфичираци и наоколо близки комшие. Nasıl vereyim onları? Belli. Dur den onlarla. Една къща Çıkırsın sniмкая. на Галя, който се намерва в Франция. Bende de mayı. Подарява Галя за майсторите една къща и 10 евро. Nasıl yayayım onları? Дано да му са живи и здрави децата и семейството. Амин. Хайде, ето се остава вече гитредори. О, тук са на кърпата жичките. Баринка. Толкова да са на Галя жълтичките. Сунай, подай Дано живо, здраво, да се върнат от Франция и да си довърши къщата. Амин. Благодаря ви много за снимката. Айде от Реса! Ето Метко подарява и тя. Викай там. Ресмето! От лелята. Давайте бе, давайте оттам, вземайте бе. Хайде, остава. Айде тя! Тя не виде с теб. Кой чамда Чизери топе! Емилчо! Așa камериста! Ай, там да се вика за здраве, бабо. Хайде да са живи и здрави. Много пари да печелят. Аз ще кажа много внуци от тук до Холандия. Черни момчета да имат като моите. От Франция до Холандия и обратно България. Те геличочко. Бонар от Ресмето, Бонар от Мерзето. Малка Мерзие. И здрави. Айде, давай там. И си продължаваме. Allah sağlık, hoşluk versin size Mayko. Kızancıklarınıza, karlarınıza, evlerinize Mayko. Muzikata mi sačuva! Muzika. Sen uzatamayacağım onları geç. Sen orada çocuk. Ay burada gelsin be. Ya oraya terası. Ay git terası da gel abi. Gelin buraya yanıma. Snimka gidiyor Fransa'ya. Snimka gidiyor Fransa'ya. Gazlı fitme, gazlı. Bunlar kimden? Resmi abumdan hem Merzi abumdan. Значи, така. Айде, давай. Така да бъде. Ризата и двете кърпи от голямата алка. Слушайте, майстори и калфичераци и наоколо близки комшие. Как е Резмие подарява на майсторите един скъп подарък и 2 лева от горница. Дано семейството му да бъде живо, здраво и да печелят много пари. Амин, кızanızı canım. Да сте живи и здрави. Haydi. Haydi Lele Merzi'ye двете кърпи и ризата. Как? Двете кърпи сините. Айде, няма значение. Дитко, ти не ужава търси шилин байра тя на пенсия. Абе, буламата се. До центъра не ги ли продава? Събота гелиони тяхната. Lele Merzi'ye. Lele Merzi'ye подарява на младите зарад къщата и за майсторите. Една хубава риза, една кърпа и 5 лева пари. Да са живи и здрави. Амин, Майко, амин, Майко. Дано да печелят най-много пари, евро и злато. Haydi kızanım. Al da satayım. Da Yaşamana damat. Kıç atacak damat. Torun Porto'ya kaçar kilo olmuş. Bak Porto. Beşer kere sağ başına.